И здравейте хора и добре дошли в днешното видео. Днес е GoFest ден 2, глобален, като в момента се запътвам към групата, за да направим няколко некрозма рейда. И да, като цяло днес ще се фокусираме върху спауновете, след като направим няколко рейда. Днес са Downwings и Duskmane некрозма на рейдове, като когато победим рейда, получаваме обикновената некрозма, за да хванем, и получаваме съответните Solar или Lunar Energy, за да хванем, да фюзнем по-точно некрозма с Сол Галео или с Луна. Като цяло ще направим няколко рейда, ще излюпим няколко баджа с яйца и ще бъде мега забавно, затова не забравяйте да останете до края на видеото и да се абонирате за канала с камбанката, за да не изпуснете още някои от следващите клипове. И започваме с първото шайни за днес, и това е именно Shiny Roselia 513 CP. Това е първото шайни за днес. Надявам се деня да е много по-добре от вчерашния. Вчера успяхме да хванем 16 чайнита, като фейлнахме 2. Едното ми избяга на GoPlus, а другото се опитах да го quick catchна и не успях. Но Розалия, която е не е толкова златка майви, 14, 9, 11. И това е за днес първото ни шайни. Има рокръв. Като цяло ще изпълняваме ресърчите. В момента съм подхванал 3 ресърча, които са да излюпим яйцата. И ни остават по 200 метра за да излюпим тези яйца. Така, това има дъклет. Наистина се надявам да хванем днес още един шайни дъклет, както и Емолга и Дженгмао, защото те са, меко казвам, най-добрите спаунове за днес. И да, ще се видим следващото шайни. И буквално няколко минути след последния клип, шайни жирафа, който няма. Това ми е за първи път да го хвана шайни и е мега готин. О, не, няма да бяга. Не! О, не, да на GoPlus се го хвана, И имаме първи фейл за днес. Влизаме в журнал. Жирафа Рик ran away. Това беше тъжно. GoPlus се го хвана преди мен. Много се забавих. Ами, каквото е такова. Виждаме се с яйцата след много маничко. Отново сме с некрозма, която направихме току-що, 80 Lunar Mega Energy. Това не беше много добро, въпреки че рейда го направихме доста бързо. Но дали ще имаме шайни некрозма след 3, 2, 1... Бам! Шайни некрозма! Let's go! 2050 шайни некрозма. Слагаме и Silver Pie на Berry Seal. Се надявам да има и кетч картата с бейсбола. Така че да, оцелихме шайни некрозма. Първият легендарен за днес. Critical Catch. И имаме ли картата след 3, 2, 1? Нямаме картата, но IV-то е сравнително добро, 2 звезди е. Но да, първото шайни некрозма за деня. Така че да, продължаваме с рейдове. И така хора, победихме още една Downwings некрозма. Току-що се раздели с Лунала. Предният рейд хванахме шайни, надявам се да ударим back to back. И да видим 100 Lunar Mega енергии, 10 Cosmo Candy-та. Нямаме Rare Candy XL отново, изпълнихме мисия Battle in Raid и шайни след 3, 2, 1. Не е шайни и е 2072, което не е много над предното, което взехме, но е определено доста по-добре. Над 70 IV-тата са сравнително добри, 3 звездни. Хванахме го, дали ще имаме обаче бекграунд картата, това е самия въпрос, и не, нямаме бекграунд картата за жалост. Да, 14, 12, 13 IV некрозма и 420 Solar Fusion Lunar енергии и 80 Solar Fusion енергии, така че да, продължаваме с рейдовете. GoPlus на Sunshine Emolga, let's go! Да! Защото току-що спрях камерата! О, let's go! Стиваме как реагираш? Какво се свърши? Ама ще реагираш файта. Не, просто го GoPlus. И така, сега с Крис ще направим специален трейд, който ще
костюмираният Umbreon. Не знам. Нещо по-хубаво. Знаеш какво, дай ми една некрозма. Обикновена некрозма. А пък може и шайни, ако имаш в измешък. Да, обикновена некрозма ми дай. Да видим неколко дали ще върша. Така че да, некрозма за Umbreon. Късмет. Трябва да извадим това хъндо, хайде. Шайни. Лъки. 2054 не е много добро от към IV. Оп, не, макс. Много по-добре е, отколкото ти го дадох. Браво, да. И Еспионче? Еспион. Ти пробвам още едно некро? 2041. Да, съгласен съм. И вторият трейд, който ще направим с Крис е Еспион Шайни с шала от Мадрид за некрозма отново. Много искам това хъндо, така че се надявам да вържа този трейд. Моя е доста по-бърз неговия. Лъки. 2037 некрозма за жалост не е изобщо добра. Но неговият Еспион стана много добър. 3 звезди, 82 IV. Така че да, много по-добре отколкото му го дадох. Беше ми удоволствие. И така току-що изпълнихме ресърч, който ни даде. Ето, Shiny Emolga. Така че я хващаме. Не съм я гледал. Дано да е добро и ви. Така, хвана се Shiny Emolga. IV-то е... Вау! IV-то е 11-15-14. Изключително добро. И така, хора, изпълнихме ресърча за Cosmog, който сега ще чекнем. Силно се надявам да е хъндо, така че Cosmog 1.69 леля, това е много лош Cosmog. 1.85, ако не се лъжа, беше хъндото. Така че да, този Cosmog е определено доста зле. Между другото, цял ден сървърите на Niantic откачат и играта крашва доста често. Добре, хванахме го най-сетне. 1.69 е доста зле, да, 2 звезди, 12, 10, 12 IV. Мега зле Cosmog. Но да, продължаваме с рейдовете и ще се върнем, когато има нещо по-интересно. И така, хора, направихме около 10 на рейда на некрозма. За сега нищо интересно, нямаме хъндо, нямаме и близо до хъндо и няма и шайнита, но сега ще продължаваме с ресърча, който е за некрозма и ще трябва да изберем между Слънцето и Луната. Аз ще взема Луната, защото на мадридския GoFest бях със Слънцето. Но ще трябва да изпълним ресърча, който е Explore Kilometer, Complete to Field Research Tasks и Spin 10 Gyms or Pokestops. Така че когато дойде време за избора, ще се включим отново и да се надяваме да имаме по-голям късмет и да излюпим още някой бач с яйца, защото днес яйца почти не съм излюпил. И да, чуваме се. И така, вторият бач с яйца за днес е излюпен. 4 яйца имаме. Първият ще бъде Jangmo, който не е шайни. Вторият е Ducklett, отново не е шайни. Третото е Курсола и трябва да даваме бързо, защото го плюса ми пълни яйца, не. Та да видим IV-тата. Курсола не става, Ducklett не става, Jangmo не става и Маракта също не става. Ами да, сега ще заредим нови 7 км яйца и продължаваме. И така, вече сме на ресърча, който е да изберем Слънцето или Луната. Затова ще изберем Лунала, тъй като, както казах по-рано, на GoFest избрахме в Мадрид Солгалел и Hidden of the Umbra избираме. И сега ще трябва да направим да получим 800 Stardust за 2 Premium Battle Pass, 800 XP за 3 Hyper Potion и да хванем 8 покемона за 800 Stardust, след което имаме Encounter. Предният Encounter беше некрозма, която не беше много добра, ето я тук. Да, 14, 11, 11 от към IV.
Но да, продължаваме. За сега шайнитата върват много добре, като успяхме да хванем Shiny Pikachu с Moon Crown, Shiny Phantom, един Shiny Umbreon, Shiny Sneasel Hisui форма и Pidgey. Та да, продължаваме с рейдовете и с грайндинга. Ударихме още към 20 на некрозми. Нищо хубаво, нищо хъндо, нищо шайни. Но сега ще вземем хъндо Сол Галео, предполагам. И да, трябва да го чекнем. Ще е със специалния бекграунд, така че... Лунала, не Сол Галео. 17-13, да, забравих, че взех лунния, а не... Така... бол да го хванем, ще го хванем с ултрабол. Леле колко е далече, дали ще успея така да го хвана. Много далече. Някой ще помогне ли за луналата? Азе. Викачо. О, хвана го най-после. Yes. Момент. Целя? Чай малко, че не виждам. Какво? Айде бе, Боби! Добре, Боби е оцели. На крак. Излезе. Добре, Голденбери. Защо Голден? Не. Исках да е с ултрабол, но явно ще бъде с грейт. Боби. Айде, да. Ще го хитне в крилото, не? В крилото е. What? Дай Silver Pie на Б. Това ако е хъндо, ще я кажа си изкъсам тениската, обаче някак става. Та хубавата тениска, не може. Именно. Но, 2, 3, Айде. най-сетне. Лунала Колд. Специалният бекграунд. Скандален. И статовете са 14, 15, 14. 89-ка, нещо от сорта. Добре, продължаваме с още рейдове на некрозма и ако има нещо интересно, ще се включим. Значи последните минути с Боби хванахме хъндо, така да още не съм го хванал, хъндо некрозма. Аз вече хвана. Така. И с кетчкарта. С кетчкарта, сега да видим дали може, че има кетчкарта. Не бе, стой вътре бе. Знаеш какво? Мастербол. Не, искам го с ултрабол, иначе би го мастерболна. Да, само да си направим. Така. Айде бе. 1, 2, 3. Айде! Дай са кетч карта. Моля ти се. Кетч карта. Няма кетч карта. Не ме интересува. Хъндо некрозма, let's go! Колко рейда бяха? Let's go! След цели 95 рейда. И така хора, вече официално е краят на GoFest 2024 Global. Като цяло хванахме изключителни яки работи, но сега ще направим нещо, което чакам от изключително много време, а това именно ще е да отидем на нашите шайнита, да напишем некрозма и да вземем нашата бекграунд карта некрозма, която ще фюзнем с луналата, която взехме днес. Така че правим го за дексентрито на Downwings некрозма. Изключително красив покемон. Отива директно в декса. И да, вече имаме и другият Adventure Effect Moongist Beam, който ще ни спамва покемони, които са през вечерта. И да, имаме шайнито с бекграунда от Мадрид. Но това не е всичко.
Главно защото искам да фюзна и своето Хъндо Некрозма, което хванах преди няколко минути. Там да го намеря. Своето Хъндо Некрозмо с Солгалео. Но за целта ще трябва да еволюираме един от нашите Козмолк. Ще еволюираме Cosmium during the day. Те така или иначе взимат статовете на Некрозма, така че този Cosmium, колкото и да е лош, ще вземе статовете на Хъндото ми. И да, правиме го на Солгалео, за да можем след това да го фюзна с Хъндо Некрозма и да получим Хъндо Downwings, не Downwings, Duskmane. Ето го Хъндото и ще го фюзнем с Некрозма. Ще го фюзнем с Солгалео, който току-що взехме, за да получим Хъндо Duskmane Некрозма. И след което ще го макснем с 475 000 Stardust, 2048 кендита и 296 XL кендита. Така че макснат лево 50 Duskmane Хъндо Некрозма. Изключително съм щастлив да имам този покемон. Дори не съм сигурен дали в момента ми не е първият. Да, в момента ми е вторият най-силен покемон ever. И да, сега ще направя още някой рейд, ако има нещо интересно, ще ви кажа. И така хора, това беше всичко за днешното видео. Надявам се, ако това е харесало, да ударите лайка и да се абонирате с камбанката, за да не изпуснете още някой от следващите видеа. Ще се видим много скоро в следващото видео.